Баба Марта е един от най-почитаните български обичаи. Запазил се е от древността до наши дни. На 1 марта всеки подарява на близките си специален амулет, наречен Мартеница, който ще го дарява със здраве и сила през следващата година. Народните представи пролетта идва с пристигането на Баба Марта. Хората носят мартеници за определен период от време. Обичайно периодът се свързан с знаците на приближаващата пролет. Цъфнали дървета, среща с първите литащи прелетни птици, търкили лястовици или жирави. Тогава хората свалят мартениците и завързват на цъфнало дърво. В различните части на България свалянето на мартениците е свързано с разни преднаменования. В Южна България хората вярват, че мартеницата, носена на китката, трябва да се свали, когато видят летящ щъркел. Ако щъркелът не лети, лятото ще е много мързливо. Мартениците от вратата се свалят, когато се види лястовица, което означава, че шията ще стане грациозна и дълга като на птица. Девойките поставят мартениците си под голям камък и после търсят знамения какъв ще бъде бъдещия им жених. Има много предания за тълкуването на червено-белия символ на мартеницата. Тук ще ви разкажа най-популярните от тях. Преди хиляди години българския хан Аспарух тръгнал от дома си в далечните тибетски планини, за да дири плодородна земя за народа си пребългарски. Той преминал през много реки и планини, народа си пребългарски, докато стигнал земите на славяните, които го посрещнали като скъп гост. Славянки с бели дрехи му носили бокали с напитки, а трапезите били отрупани с ястия. Всичко, което се ражда по тази благословена земя. Но на хана не му било весело, защото той такова за дома си и за своите близки, за майка си и за сестра си Калина. Седнал той на брега на голямата река и сълзи покапали по загорялото му лице, а в зворт му се оправили молитвени към боговете и към слънцето за чудо. И чудото станало. На рамото му каснала лястовичка. На нея хана разказал болката си. Лястовичката е отлетяла към земите, откъдето дошли прабългарите и разказала с човешки глас на Калина, че брат ѝ е намерил нови земи за царството си, но много тъгува за нея и праща много здраве. Зарадвала си Калина, решила да изпрати хабер на своя брат. Свила зелена китка, усукала с вълнен конец и направила възълчител за поздрав и изпратила лястовичката да отнесе китката на брати. Като Милния се понесело птичето и скоро качнало на рамото на Аспарух. Ханът радостен взел китката, разчеял по възълчетата поздрава на сестра си и накачил гърдите си с китката. Хан повелил на рода си. Всеки да се върже малка китка от першукан, бял и червен конец. И на този ден да се кичи винаги. За здраве и небесно благословие. Това се случи на 1 март и останало и до наши дни. Браво! Мартеници бели и червени, как са разсъвтели. Ти бели и червени, плели ни в едно, да сме трави и да сме ли пазни от зло. Мартеници ги наричат стари деца, всяк на 1 март скичат с весли деца. Баба Марта. Малък сечко свъсен кихна и замина си далече. Баба Марта се усмихна и на Слънчо светъл рече. Хайде, Слънчо, ставай, сине, цяла зима спа на воля. А сега поля градини, тебе чакат и се молят. Чакат да ги стоплиш, сине, да поникнат буйни ниви. По дворове, по градини, да разцъфнат бели сливи. Чакат вече и децата, те са палави и мили. Разтвори им сърчицата, влей им бодрост, здраве сили. Баба Марта бързала. Баба Марта бързала, мартинички вързала, морви
зелени, бели и червени. Първо в гората да листят листата и да дойдат всичките, щъркелите, птичките, първият певец, косър хубавец. После на градините да цъфтят гергините, а латинки, алени и божури шарени, ябълки да зреят, круши да жълтеят, а пък на децата вързала на ръцете мартинички чудни с лесни червени, да са раднобудни, да растат засмени. Иде пролет. Ах, усещам вече иде пролет. В ръце и китка росна от цветя. Косите и лози вид и брашлян. Бял венец и по главата разпилян. Дрехите и рози бледи си в цвят. По устните и пчелите спират мед. Дето мине тя с радост дава дар. Кукуряк, кукичи бяло мизухар. Усмивката и слънце ясно на цвета излезте да посрещнем пролетта. Баба Марта дойде вече, слънце весело припрече и небето се засмя, радост нова ни огря. Баба Марта ни посети, с китка цвете в ръцете. А сега учениците ще ви представят стихотворения, които са научили по време на часовете. Сега Велин и Христо ще представят тяхното стихотворение. Скрие калинки своята главица под листенце. За какво трябва да я крия? Ой, детенце! Виж небето, страшен облак се чернее. Подир малко едър дъжд ще се излее. Ще ти се намокрят пепелцата и крилцата и ще ти се изтрият от крилцата колелцата. И ще станеш грозно погрозняла, без бяло, без черно и без черно. И без бяло. Браво! И сега Митко ще ви представи стихотворението Хаджи Димитър, което е много дълго и съм много горда с него. Митко, заповядай. Жив е там на вулкана, тъна в кърви лежи и пъшка, юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя, на две струшена. Го очитвамният, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнака, а на небето, слънцето спряно, сърдито пече. Жатварка пее неди в полето, а кръвта още посилно тече. Жътва и сега, пейте рубини, те стъжни песни. Грей ти слънце, в тази робска земя, ще да загине и този юнак, но ти мълкни сърце. Този, който падне в бой за свобода, той не умира, не го жалеят. Земя и небо, звяри природа и певци песни за него пеят. Денем улица му пази сянка, а вълк ближе раната кротко. На небето сокол, юнашка птица и тя се за брат, за юнак грижи. И самодиви в бяла премена, чудни прекрасни песен поемат, дотъпкат тихо трива зелена и при юнака дойдат да седнат. Една му с билки привържи рана, втора го с вода пръсне студена, трета го по уста целуне бържи и той я гледа, мила засмена. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небес, гора зашуми, вятър заповее, вулканът запее хайдушка песен. Кажи ми, сестро, къде е караджата, къде е моята вярна дружина? Кажи ми, пък не вземи душата, аз искам, сестро, тук да загина. И пляснат с ръце, па се прегърнат, и песни хвъркнат в небето, летят и пеят, твърде осърнат и търсят духът на караджата. Но съмни вече и на Балкана лежи юнакът, а кръвта тече. Вълкът ближе лютата рана и слънцето пак печели пече. Браво! Всички да се поклоним сега. Благодаря ви. И сега пак благодаря ви много. Това беше нашето тържество за Баба Марта. Благодаря на децата. Наистина съм много горда с вас. За един ден подготвихме и мисля, че беше много, много добре. Много са талантливи. Мисля, че и вие сте горди с децата си, защото аз съм горда с учениците си. Браво на вас. Браво.